Ако някога сте имали удоволствието да се запознаете с Мария Конакчиева, няма да можете да я забравите никога вече. Тя е пресаташе на Френския културен институт в София и ако има нещо, което да обединява Франция и България по един изключително красив и изискан начин, това е точно тя. Нейният живот е отдаден на желанието да привнесе част от френската култура в България. В началото на годината бе удостоена с високото и много престижно френско отличие Национален орден за заслуги, а през 2006 година удостоена с ордена Кавалер на академичните палми. Тя е красива и по-френски очарователна, елегантна, с запомнящ се стил, невероятна харизма и е абсолютно вдъхновяваща. Кой е най-големият ти страх? Да остана прикована към едно, към стол, към легло. Да може живота ми да върши в крачка. Важно ли е за теб първото впечатление? Важно, но не е достатъчно, но много често първото не ме лъжи. Винаги е така. Вярваш ли в конспиративни теории и НЛО? За съжаление, не. Колко бих искала, за да се малко залъжа и аз. А какво е луксът според теб? Луксът. Какво е луксът? Луксът е да можеш да го предаваш на другите, даже и да го нямаш. Това е хубав отговор. А кога плака за последно и за какво? Помниш ли? И въобще плачеш ли? С годините по-малко плача и това ме тревожи. Но мисля, че това е заради сълзите канали. Не толкова за емоцията. Плача за някои детски съдби. Една детска съдба много може да ме трогне. Един възрастен човек изоставен. Един старчески дом. Човешките неща. Човешките неща не съм по-различни от другите. А коя е последната книга, която прочете? В момента чета книгата на Петър Стоянович Фернандио. Намирам, че и първата му Пътят край София беше прекрасен. Прекрасна, защото там беше обаче много документиране и аз даже се пошегувах с него и му казах, надявам се, че тая не е точно непрекъснато да хода да правя справки или ти да правиш справки. Вика, тая съм я написал, хем с широк, с голям шрифт, хем лесно за чета. Така че сега я чета в момента, оставяме още. Чета някой път. Тя е май 800 страници, бая дебелска книгата. Но, другото, понеже върша 100 работи, не мога да я довърша и малко ме е яд, защото нямам този навик да не си дочитам книгите. И последния ми въпрос, имаш ли мото, девиз или цитат, който следваш? Цитат. Тук ме затрудни. Може да нямаш, аз например нямам. Не, би трябвало да имам. Това нещо, което ми е вероюто. Да, кое ти е вероюто? Да. Вероюто ми е да мога да предам нещата, които мога и да ги разкажа на някой, който един ден ще ги предаде на друг. Ами аз мисля, че сега с това интервю направихме точно това. Част от теб, Мария, стигна до зрителите. Да, това е много хубаво. Добре на тебе, жени. Еми аз обичам да показвам интересните хора. Ти си душата. Пък аз се помъчих да облека душата с малко думи. Дали можах? Много ти благодаря.